идеята, кой беше инициатора и каква беше целта ви? Да, мога да кажа. Да. По принцип, идеята се зароди преди около 7 години. Аз бях първата, която започна да събира снимките, но тъй като с Ангел често си партнираме по разни проекти, споделихме идеята, на него му хареса и от тогава събираме снимки, информация и това е вече кулминацията на този проект. А колко са фотосите, които са събрани тук и коя е най-старата, от която е така най-голямата историческа находка? Общо има около 100 снимки, които са събрани, някои от които не са толкова интересни, тъй като имахме ограничено пространство, трябваше да отпаднат. Така че тук има по-малко, може би 50-60 нещо такова. Иначе най-старата снимка е от 1893, ако не се лъжа точната година. И това е най-старата, за която ние знаем. И от панаир в град Айтос, даже точно зад гърба ни. В точно този период Айтос е бил много прочут именно с своите годишни събори, панаири. И за щастие това е снимката, която е най-старата и е достигнала до нас, поне на този етап. Добре, как се е променил Айтос през погледа на фотографите и съответно какви изводи вие можете да си правите за промените в града? И през годините? Бих казал, че магията, която сега достига до нас от тези стари фотографии, може да се тълкуват много различно и всеки открива очарование, което се тълкува точно по различен начин. Аз бих казала, че България, включително и Айтос, е преминала през много различни епохи, векове. Съответно в тези снимки може да се види и османска архитектура, и европейска, социалистическа и модерна, разбира се, в най-новите снимки. Кой е най-любимият ви период на Айтос, след като се върнахте толкова назад в годините? Аз бих казал в периода 1820-1940 година. Тогава според мен има наистина разцвет в архитектурен стил. Фотосите, които са съхранени от тогава, показват една буржуазна архитектура, която е изключително красива и за жалост не напълно е съхранена до днешен, за да запази този блясък, който тогава е имала. Аз съм на същото мнение. В Айтос вече има много малко такива сгради и затова трябва да се пазят, тъй като те са с голяма архитектурна стойност. Добре, откъде намерихте всичките тези фотоси, които са наистина страхотно съкровище? Дълъг беше процесът на събиране на снимките. Тя спомена 7 години. Първоначално, естествено, използвахме архива на Вестник Народен приятел, на Черноморски фар. С времето започнахме да проучваме различни архивни единици в регионален държавен архив Бургас. На следващ етап преминахме в различни институции в София, които съхраняват информация за архитектурни сгради за Айтос, и финала е може би аукционите, които Боги участваше, където се продаваха така колекционерски картички, пощенски, които съхраняваха точно снимки от стария Айтос. На практика те вече стават ваше притежание. Самата картичка, да, снимката няма как един човек да я притежава, но според нас няма как това да е частна собственост и затова точно сме ги изложили днес снимките. Какви са амбициите след тази изложба? Примерно страхотно е това като находка. Можете ли да я съберете в някакъв алманах или в някаква книга за Айтос? Тя спомена, че фотоси са доста, над 100, и наистина, може би, за да покажем всички и всички да имат достъп до тези снимки, трябва да имаме някакво продължение. Ние дълго време мислихме за заглавието на изложбата Айтос в обектива на миналото. Аз днеска се чувствам последния начин, че следващата стъпка ще бъде Айтос от обектива в сърцата на хората. Абсолютно съм съгласна, даже в момента съм поръчала още нови снимки, така че продължаваме да събираме идеята те да са на едно място, за да може да не са разпиляни както са били до сега.